Здравейте хора! Сега ще ви покажа как да си направите автомашина. Е така, ето такова нещо трябва да получите. Е такова нещо. Квадрат трябва да направите един. И в средата е един блок. Дигате го 3 пъти. Ако искате повече, няма значение. Така. Аз ще си го затворя с такова. Така. Аз ще сложа главата надолу, за да ми е по-светло. Така. Слагате така. Така. Слагате това. Опа. Ето. Опа. И така. Машина. Оставате си героя, аз си го оставих моя и